Получися! Получися! Аватар Анг! Чуваш лі ме? Приятелка, да ти е добре! Това беше просто номер, да те вкарам в транс! И се получи! Време е да научиш. Аватарският транс е защитен механизъм, чрез който получаваш знанията и уменията на всички минали аватари. Светлината представлява енергията от всичките ти прераждания, която преминава през тялото ти. В състояние на аватарски транс ти си най-могъщ, но също така и най-уязвим. Не разбирам. Ако бъдеш убит в аватарски транс, цикълът на прераждане ще се прекъсне и аватарът ще спре да съществува.